Още едно естествено футболно игрище ще бъде обособено в спортен комплекс Христо Ботев. Това обявиха от ръководството на футболен клуб Ботев Враца. Имаме идея, която вече реализираме с почвата, която отстраняваме в строежа на изкуственото игрище, да направим още един терен, където да могат да се провеждат занимания за най-малките. Той ще бъде с по-малки размери, но с естествена настилка. Идеята е, че много път съм чувал, че особено при тренировките на вратарите, при изпълнението на пас комплексите няма достатъчно място в нашия комплекс за всички, тъй като до сега нямаше и осветление никъде, така че в много малък часови диапазон трябваше да минат много деца. Сега изкуственото игрище ще има осветление, което ще реши част от проблема, но това не ни пречи да направим още едно игрище и вече сме го започнали, където ще се провеждат вратарските тренировки, тренировки за техника, пас комплекси и може би даже и футбол 7 и футбол 5 официални мачове, но ще видим как ще се получи. В момента засипваме един терен с пръст, ще го засеем през сезонта и пролета ще видим какво ще се получи, но със сигурност ще бъде полезно за школата още едно място, което да може да се тренира интензивно. Новото игрище се намира непосредствено до тренировъчния терен, където сложихме поливна система. В дясно има един хръсталак, който пука много топки. И като изчистихме храстите, видяхме, че се отвори достатъчно място за още едно игрище. Децата, трениращи в Ботев Враца, са категорични, че има нужда от подобно игрище. Това е много добре, защото това игрище ще бъде с по-малко размери от това, но там ще работим по-добре с вратарите и също така там ще се тренира по-добре през зимата. Новото футболно игрище ще бъде изравнено до края на септември, след което ще бъде затревено. Очаква се да бъде готово за игра през месец март следващата година.